Запознайте се с революцията в почистването. Най-продаваната 2 в 1 парочистачка с ротационна технология Livington Steam Twister с над 1 милион продажби в целия свят. Премахнете мръсотията, микробите и бактериите бързо, лесно и ефективно с новата парочистачка с въртящи се глави Steam Twister. Двете въртящи се микрофибърни глави почистват, изтъркват и полират подави с двойна сила и с до 140 оборота в минута. Специалните микрофибърни мопове за многократна употреба раздробяват мръсотията с хиляди влакна и я заключват сигурно в тях. За да гарантира несравнима хигиенична чистота, Steam Twister има функция с 3-степенна автоматична пара. Почиствайте с пълна прецизност с избрана от вас степен на парата. От нежна пара за дървени подове до мощ за най-упоритата мръсотия. Безкомпромисно премахва 99% от всички микроби, вируси и бактерии от всякакви повърхности. За вас това означава 0% химикали, 0% замърсители, но 100% чиста свежест и хигиенична чистота. В едно движение на китката имате в ръката си мощна ръчна парочистачка, идеална за трудно достъпни места като сифони, тоалетни или дори решетки за грилове. Обичам моята Steam Twister. Почиствам с лекота цялата къща без никакви усилия. Не я заменям за нищо. Тази парочистачка ми спестява невероятно много време и усилия. Направо върши цялата работа сама. Няма и никакви консумативи. Без препарати, без кърпички за еднократна употреба, пъхам микрофибърните подложки в пералнята и това е всичко. Спестявам и много. Steam Twister, не се разделям с нея. Отляво използваме конвенционален моп, а вдясно парочистачката Steam Twister в действие. Разликата веднага е ясна като бял ден. Конвенционалният моп просто избутва мръсотията напред-назад. Steam Twist безкомпромисно засмуква мръсотията, без да оставя следи. Премахнете мръсотията, микробите и бактериите бързо, лесно и ефективно с новата парочистачка с въртящи се глави Steam Twister.